сядат горе. Ама не за V-Box. Ръките се виждат. От тук, бе. Тони! Ево от тук да се излече. Нямаш проблем, час, бе. Това беше яко. Марке се устарали. Това бяхме за V-Box вече. Пребах си тъшец. Не се отказвай, продължавам да снимам. Това за V-Box е вече. Ще го качваме или от YouTube и това клипчета, къде аз ти ги казах, Нема да се плашиш, копел е. Къв съм значи. Меко, ти ще участваш ли, бе? Сега. Руската преврътка. Довиждане, до нови срещи. Топ.